Здравейте, с новините по света и у нас. Почти 4000 новозаразени и над 100 жертви на COVID-19. Данните за денонощието показват, че още 3816 души са носители на вируса. Направени са 8826 PCR теста, а това означава, че 43% от изследваните са заразени. Голям е броят на излекуваните – 875 души. Повече са и тези обаче, които не са успели да се преборят с болестта. В печалната статистика са добавени още 106 души. В болница са над 4000 пациенти. У нас няма ясна очертана пътека за пациентите болни с COVID. Това каза в деня започва доктор Стойчо Кацаров от Центъра за защита правата в здравеопазването. Според него разпореждането за обособяване на легла за пациенти с коронавирус във всички болници е нарушение на медицинските стандарти. Доктор Кацаров определи като грешка да се акцентира само на PCR тестове. По думите му трябва да бъдат включени и други видове. Важно, според мен, изключително важно е да се направи стъпка тези всички тестове да станат безплатни. Няма да е ефективна борбата, ако 120 лева са непосилни за по-голяма част от хората и те остават недиагностицирани. И на последно място, още един пропуск, който беше коригиран в петък от правителството, който трябваше да бъде решен още пролета, начина на отчитане на тези инфекции. Чак в сега, в петък, министъра издаде заповед да започне отчитане на инфекциите по наредбата за отчитане. До този момент коронавируса не се отчиташе по този ред. Среща на върха на страните от Берлинския процес се очаква да се проведе днес. Домакини са съвместно министър-председателя Бойко Борисов и премиера на Република Северна Македония Зоран Заев. Заради COVID-19 срещата ще бъде онлайн. Премиерът Бойко Борисов е отбелязал пред председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, че европейската перспектива пред Западните Балкани означава стабилност, мир и просперитет. В рамките на срещата ще се подпишат важни документи за приобщаване на региона към Европейския съюз. Отношенията между България и Република Северна Македония бяха предмет на разговорите с външните министри на страните. Ако договорът за добросъседство с Република Северна Македония се изпълнява и не се заобикаля, той има всички гаранции да се решат отворените въпроси, коментира външният ни министър Екатерина Захариева. Македонският ти колега Бояр Османи каза, че вчера договорът е отлична рамка за преодоляване на различията. А разговор с министър Екатерина Захариева очаквайте след малко в предаването. След 6-седмични сражения, президентите на Азербайджан, Армения и Русия подписаха споразумение за пълно прекратяване на огъня в Нагорни Карабах. Руският президент обяви, че в района за поддържане на мира ще бъдат изпратени руски войници. Споразумението влезе в сила от 1 часа през нощта местно време. Новината предизвика протести в Армения. Демонстранти се опитаха да штурмуват парламента. Те настояват за оставката на премиера Никол Пашинян. Към Грузия сега, където протестите продължават, независимо от вечерния час, който беше наложен. Демонстранти се събраха и снощи пред сградата на парламента в Тбилиси. Те настояват за отмяна на изборните резултати. Опозиционните партии обвиняват управляващите в фалшифициране на вота и отказват да влязат в новия парламент. И в Румъния протести, те са провокирани от новите мерки срещу пандемията. Фермери и търговци протестираха в различни градове заради затварянето на пазарите на закрито. Остават да работят само откритите. Малките производители вече обявиха, че за тях мярката означава фалит. От снощи в Румъния действа и вечерен час, ограниченията са за 30 дни. Още проверена информация ще откриете на нашия сайт bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Фейсбук. Преди да се разделим секунди за времето и Павлета Терзийска, добро утро! Добро утро! Накратко за времето днес отново мъгли в равнината част от страната и повече слънце в планините и планинските райони, където ще бъде и малко по-топло, но какви точно температури ни очаква днес следобед, вижте сега в прогнозата.